Десетки студенти от Университета за национално и световно стопанство излязоха отново на протест срещу увеличението на семестриалните такси от следващата учебна година. След първия студентски протест беше решено всички такси да бъдат увеличени с 58 лева, а не с обмислените 33%. Някои от студентите обаче не приемат и този вариант и настояват за пълна отмяна на увеличението. Протестиращите блокираха за кратко булевард 8 декември пред главния вход на университета. Според организаторите на днешния протест, увеличението е необосновано и неморално. Близо 50 души скандираха: "Стати, не сме банкомати" и "Имаме идеи, нямаме пари". Искаме да учим, нямаме пари! Ние сме съгласни да протестираме пред държавата, за да поискаме повече пари за образованието, но не и да тези пари идват от нашия джоб. Тоест ние не сме съгласни, защото аз лично 2011 година платих такса с 20 и колко процента по-голяма. Сега трябва да платя с 30% още по-голяма. По-голямата част от студентите в университета обаче не подкрепиха колегите си. Според тях взетото решение след първата им демонстрация на 27 март е максималното, което могат да постигнат. Пика на тогавашния протест бяхме около 500 души, като в университета се обучават 20 000. Аз просто си дадох сметка, че явно повечето може би са съгласни, може би аз не знам, или нямат, нямам идея, но за мен видях, че всъщност има едно реално осъществимо решение. Това е да се уеднакви увеличението на студентите. По време на нашия академичен съвет представителите на студентския съвет приеха с разбиране всичко това, което ние им отразихме, разбира се, в числа. Останаха две момчета, които може би сега са инициатори на този протест. Аз мисля, че държавата трябва да има ясна политика по отношение на финансиране на висшето образование. Невъзможно е елитни професионални направления, които подготвят елита на тази държава в областта на икономиката, на мениджмънта, да имат такава незначителна издръжка. С увеличението на таксата за следващата учебна година, студентите от специалностите икономика и администрация и управление ще плащат 231 лева вместо 173. Таксата за специалностите журналистика, право, социология и политически науки ще се увеличи от 227 на 335 лева. За БНТ София, Златина Коцева.